Здравейте, от тук днес ще ви покажа как се прави тъмнейл с Paint. Избирате си някакъв тъмнейл, пишете background тъмнейл и си избирате един. Примерно аз ще избера... Кой ли да избера? Ето този. Сега цъкате 10 бутон, Save Image As. Пишете thumbnail background. Сега Save. Сега влизате в Paint. Тук Open. И където сте си запазили и ще се върна като я намеря. Ето, намерих я. Намерих бекграунда. Сега пишете в отново Google Question. Избираме си ето този примерно. Отново Save Image As и пишете Question. Сега извинете. Отново влизате в Paint, цъкате това, отново Open и Question. Ще се върна като го правя. Хора, готово правихме го. Сега тук си избирате примерно текст и в който трябва да пишете. Аз ще пиша в червено. Ще го правим. How to make thumbnail. Добре, се върна отново като го правя. Така, хора, не успя да го правя. Сега мразя когато бъбва. Тук просто пишете текст with Paint. Сега цъкате отново тук Save As Thumbnail for YouTube. Сега Save. Излизате. Сега пишете YouTube как да го сложите. Значи отивате в My Channel, Video Manager, и цъкате Edit. Примерно кога да кажем на това, примерно
сега какво ли беше? Сега къстъпте thumbnail и опа. Ето, тук цъкате и Open. Но понеже аз ще го сложа в този клип, който в момента го правя, и затова няма да